Аз съм мега прото-прот и ще кача отново клипа, защото не можех да го кача. 17 минути е. Представяте ли си, не трябва да е 17 минути, защото не може да се качи и не отхвърля клипа. Така че ще снимам пак на Шарфайт. Така че, хайде. Нека да започваме. Нека слъне на себе, плиз! Иха, готови сме да се бием с Линкс. Подготвен съм, стегнал съм се. Лад, във въздуха. Извинявам се, че е толкова бавно, защото... Уха! Защото снимам клип, заради това е толкова бавно. Извинявам се. Много. Боже! Мрази го той! Това толкова си е лодка, че направо мога да ми издрехи цялата глава. Просто не ми се говори. Включих звуковите ефекти на оръжията, защото ми писна само от музика. Опа, айде! Стана опасно. Лад! Я хора, хубава работа. О, хора, добре, че спя. Не. Неп. Неп, хора, неп. Не. Thank you.
само да го минем това тук и... И ще спирам тук. Не съм, че няма да го минам целия. Не, хора, и нямам са... Ма няма да го мина. Само да го ставим на 14 ища или на повече, на по-малко и да спирам тук, че направо стана много за клипа. Бе, ако си мисли някой, че продавам телефона си за, за 10 милиона абоната, сигурно да. Ако са 10 милиона, ще е супер. Ако са 10 милиона, телефон, да. И 10 милиарда. Ако съберем 10 милиарда абоната, давам на този телефон. Слабак! Не му играеш. Опа! Мрази това оръжие. Чакам да ме удари. Айде бе! Затова аз чакам. Добре, колко се пази това? Потока му хубавото! И без това не ме е кеф и тоя. Ай, това оръжие е най-тъпото почти. Добре, бе! Ще имаме време да го прибием от двой. Той, да. Да, той е. Я бы что то это вулкан. Это вулкан. О, сколько я бавно! Мрази клетки, что я так снимаю. Скоро снимается, как бавно. Но просто много мне бавно. Браво!
Браво! Пуне по-бързо вече. Пак е бавно. Не е така. Добре, хора. Мисля за този епизод. И... Благодаря, че бях с мен за следващия клип и искам да се абонирате, да ударите лайка нагоре и вече да правите хубави коментари и да ги пишете. Така, мисля това за от мен и до следващия клип. Чао!